Какво чакай, добре. И какво става, хора? Аз съм Николай. Сигурно видеото пак ще почне така, но няма проблеми. Отново ще снимаме на Roblox, защото ми е скучно и реших да снимам. Само ако тъпата ми игра стартира най-после. Добре. И нямам приятели. Ще играем на Мистер Мърдъри и ще се включим след малко. И ето ни, не знам защо е така. Малко е странно. Изглежда... Не е странно. Просто... много странно изглежда, не знам защо. Имам 200 оли, много малко имам. Не знам защо, но просто ми е много странно. Не знам. Защо така ми изглежда, нямам идея. Ами, би трябвало май да снимаме и на Among Us след това. Едно видео. О, what? Това е много яко, виж, там ми се мести. Не, тая игра чисто... what the fuck? Оле, този телефон какъв е станал? Добре, хора, ще почнем, когато се включи. Когато почнем, ще включа тогава. Айде. Чакай. Хора, не знам, ама просто тъпата игра не дава да тръгва. Какво се случва в тази игра, бе? Защо не мога да тръгне играта? Как ще играем така? Защо е, брат? Защо е? Искам... Ако ста тук е, човек? Защо не мога да почнем? Ще се самоубия просто. Добре, сега ще видим пък. Последен опит пара. Добре, окей. Почваме. Окей, хора. Мисля, че да. Добре, ще играем. Айде бе, поне една игра ми даде, бе, човек. Едно видео поне се пана на тази шибан мърдър, бе. Махни се, бе. Мърдър. Чакайте малко. Ето, някой го хвъртаха вече. Ще не тук, бе. Аз ще опитам да убия мърда. Само че кой е той, не знам. Долу. Ето го! Не! Чакай, тази ще му помисли за мърда. Чакай, извиня. Не съм аз. Аз ще изляза отвън. Леле колко хора. Добре. Тук мога ли да изляза? Не. Тук ще танцувам. Колко ли е тъп? Айде! Мачкай! Това го научих от Shadow Hex. Добре, айде. Уди! Моля те. Пак, мисълни. Две. Това, идвайте тук. Please. Стигаме! Значи... Тук ще да ги убия всичките, ако бях на тази карта, ще да ги смусам. Тази карта ми е любимата, човек. Поне може да оцеля още една игра. Ето, то вече го видя кой е.
Не е тая. Ето. Добре, тя клъна към другата. Ша-ла-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла-ла-ла. Айде, мачка! Айде, добре. Аре, добре. Добре. И сега... Сигурно знам. Добре, буквално само като съм снимал на Roblox съм се падал едно и също. А именно това. Защо? Само на видео ми се пада това. Нито един път шериф не ми се е падало на видео и е мърдър. А на тази игра, само на видео ми се пада едно и също. Няма край с това Inconnect. Буквално няма ли една игра, която да ми даде мърдър? Поне шериф и мърдър. Една игричка няма. Всичките игри са ми... Коста тук е тази. Клъцна всички. Мърдърът да е добър. Фу! Това е момиче, брат. И да, убие всички. Значи аз няма да оцеля. Може. Да, събирам пари. Добре, вече оцелях 2 игри, така че би трябвало, че може да ме убие. Чай, къде е мърдъра, бе? То ме изплаши. Помислих, че е мърдъра. Само ние двамата май останахме и тани търси, но... Майка му дей. Как скочи там? Добре, аз какво да направя? Как скочи там тоя? Защо? Как го правят? Кажи ми как? Сега се бъгнах. Дема. Добре. 2-0 за Ботев, брат. 2-0 за Ботев са вкарали още един гол. И пак сам. О, хора, знаете ли какво? Просто ще видим на следващите играчи, ми писна вече. Бе, айде, дай да видим какво сме направили. Айде. Какво ще направим? Тук всички сме сейф. Да. Значи мърдър е някъде вътре. Ето там, айде, убий ме, моля те, убий ме, ако си ти. Не, та не. Та е шериф. Разкарай се, не ме убивай. Ето, той е. 100% ето той е. Не, той... Не, той не е с меч. Той не е с меч, бе. Не, той не е с меч. Не той. Не е той. Нали? Не е той има просто меч. Не е той. Да, той е. Оная. Бързо, беги. Хора, малко вече почвам писма и това видео няма да се падна нищо. То е ужас направо. Още 2. И бум! Айде, фал съм. Защо пак съм Inconnect? Брат, ми снимай едно също, наистина. Просто ще отида до мърдъра да ме убие и айде. До следващата игра. Последна игра, ако не ми се паде. Нещо това е. И сега... Yes! О май гад! Мърдър! Добре.
Добре. Окей. Първото ми... Добре. Сега. Аз съм мърдана. What the fuck? Добре. Чай взема малко паричките. Добре, хора. Време за Murder Mystery 2. Да, че съм мърдър. Окей. Вау. И... Добре. Да, ще направя, че не знам. Това беше от мен и наистина вече ми писна. Това беше. Стига вече. Айде, му и тъпата игра. Айде. Писна ми вече тя игри. Благодаря за 36 абонати и 2 на 0 за Ботев, което е добре, повече няма да игра. Повече няма снимам на тази Roblox. Това е. Не, аз повече няма да снимам на Roblox. Това е. Това не е честно. Не мога вече, просто се отказвам наистина. Отказвам се вече. Добре, абонирайте се за канала, просто ужасно направо. Това вече, това няма да игра повече. Писна ми!